Аз съм капитан Стефанов и отговарям за обучението на пилоти в София Flight Training, където от 2007 година обучаваме пилоти от Европа, Азия и Африка на самолети Airbus и Boeing. Във връзка с премиерата на новия сезон на разследване на самолетни катастрофи по National Geographic, вие задавахте въпроси и сега ще отговорим на част от тях. Турбуленцията само при лошо време ли се получава и колко е опасна? Не, турбуленция може да се получи и в ясно време и тя е опасна не толкова за самолета, колкото за пътниците без закопчани предпазни колани. Какво е първото нещо, което прави пилот при авария по време на полет? Отговорът е в 3 думи: пилотиране, навигиране и комуникиране. Кое е най-страшното нещо, което ви се е случвало по време на полет? Най-страшното за мен: попаднахме в гръмотевичен облак, в зона с силна турбуленция, градушка, ударени мълния 2 пъти, но слава Богу всичко приключи нормално. Колко време отнема обучението за пилот в София Flight Training? В София Flight Training при обучение за тип самолет обучението трябва около месец и половина. Кой е най-важният бутон или лост в пилотската кабина? За мен най-важният лост е за управлението на самолета, този за двигателите и може би бутона за включване на автопилота. Истина ли е, че самолетите могат да летят само с един работещ двигател? Да, самолетите са конструирани така, че имат минимум 2 двигателя и когато един от тях откаже, самолета може без проблем да стигне до най-близкото летище и да кацне безопасно. Имате ли фаворит от различните модели самолети? Харесвам самолетите, на които летя, но може би предпочитам Airbus 320 заради по-широката и ергономична кабина. Благодаря на всички за интересните въпроси. Ако искате да разберете повече за безопасността, не пропускайте новия сезон на разследване на самолетни катастрофи по National Geographic.